Няма да оцелеете, освен ако не спазвате стриктно законите. Сигурно най-важният е да се забавляваме. Нали, Колин? Първо, наричайте ме командир Войт. И второ, ти си в голяма грешка. В космоса разходка е за безсиена ходка. Единствено спасение, виж тази сводка. Освен ако си смел, потънеш в дупка ти с цел. Слушай правилата за вход и на старт без бяг. Без пусъци, не зяпай в слънце ти. Прав бъди, пини, отзад добре стегни. Перфектно ти дезинфектирай, че слушаш гарантирай. Мини голф забранен е, не протестирай. Тогава защо го имате? Куп правила има тук, знай ги ти. Глупав не стой, а ги научи. На ракетата ни има удивителни играчки, но не са за мълчугани. В килера са прибрани. Нещо ти хлопа, не пипай, кри от блока, щом те лъснеш, ще замръзнеш, ще парчета, ще се пръснеш, сладоле ще станеш ти. И лекар ще те разтопи. Освен ако не искаш да витракаш ти, смешно е. Щом си ти в кабината, не ще полетим. Астронавт управлява тук, а ти не си. Не питам за луна, смешник ти не бъди. Пробвай сами и аз знам, не ще стигнем. Безброй правила, но с тях си жив. Весели гави и не дай бъди страхлив. Кени, Гвендолин, Зи ги написа тук за нас. И блестящото утре да следваме с устрем и пълен захлас. Няма как да се провалим, с бигтек ще летим. Щом правила ти спазваш сега, живи пак ще се приземим. Това е. Има ли въпроси?